Чули това? Хрупкаво, леко и направо присрастяващо. Това е сухо изпечено едамаме, снакът, който звучи също толкова добре, колкото и вкусно. Солените снакове обикновено са бърз въглехидрат, като чипс, солети, тестени изделия, които само вдигат нивото на кръвната ти захар, което след един час те кара да се чувстваш отново изморен и гладен. Не прави тази грешка, когато си гладен между храненията. По-добре посегни към нещо по-балансирано и също толкова вкусно, а именно печеното едамаме на The Bean. Едамамето е естествен растителен източник на протеин и фибри. В едно пакетче се съдържат цели 11 грама протеин и само 119 калории, което го прави перфектният снак за междухраненията. Може да избираш между барбекю, чили и морска сол, но на което и да се спреш, определено няма да сгрешиш. Бързо към сайта на The Bean и гръбни своята кутия, за да опиташ нещо ново и полезно.